по стените на Йерусалим. Освен 7-те отворени порти, има една, която е постоянно затворена, но не винаги е било така. Златната порта, известна още като източната порта, е била свидетел на събития с огромно значение и все пак предстои да бъде отново. Тази последна порта носи важно предупреждение и най-значимото благословение в края на това събитие на вяра. Златната порта. Това е последната порта от това събитие, от 7-те порти на Йерусалим. Може би се питате, но нали бяха 7, защо 8? Ще разберете защо. Ние стоим тук, на мястото на 2 пророчества. Едното вече се е изпълнило, а другото предстои да се изпълни. Не пропускайте тази неделя в Църквата Универсал още едно благословение от 7-те порти на Йерусалим. Благословение на 7-те порти на Йерусалим. Неделя в 10 сутринта. За да разберете как да участвате, свържете се с нас 0 887 909 539